Спри да използваш AI грешно. Виж това, 84% от хората още не са използвали AI, а тези 16%, които го използват, най-често правят една и съща грешка. Копират промптове и се чудят защо AI не работи и резултатът е слаб. Днес ще ти покажа как да промениш това и да използваш AI като твоя супер сила, защото AI може да работи за нас, просто трябва да знаем как да го използваме. Аз съм Калдиян Йонов, основател на Клиентал AI и използвам AI всеки ден за съдържание, за маркетинг, за бизнес задачи и съм се автоматизирал над 90% от дневните задачи. Днес ще ти покажа по-умния подход. Вместо да трупаш промптове, които да пробваш, да си правиш собствени промптове и скилове в Claude и така нататък, които можеш да използваш за всеки AI модел. Харесва ли ни или не, AI е тук за да остане, защото прави работата и всичко по-лесно, стига да знаем как да го ползваме. Остани до края на видеото, защото също ще предоставя достъп на всеки до банка с наши скилове, умения, които може да използвате при всеки AI модел, които са за продажби, маркетинг и всякакви операции. Така че, нека да започваме. Преди това искам да покажа една графика за колко хора използват AI. От август 2025 до март 2026 Google е взел огромен пазарен дял, защото много добре го интегрират в техните системи. От 70 милиона потребители месечно до 750 милиона. Claude, което много използвам и неговите функции са напреднали, именно Cowork, Code и така нататък, е нараснал от 15 милиона до 19 милиона. Тоест, ако вие сега започвате да го използвате, вие ще сте с много голямо конкурентно предимство пред останалите. Защото аз бих казал, и не само аз, тук в офиса, в Work and Share, имаме AI стартъпи и така нататък и ги питам кой е най-добрият модел според теб. Говоря с основатели на AI компании и винаги казват Claude. Така че не е за изпускане и нека да започнем, стига глупости, да започнем да видим как се правят тези скилове. Така, в Google си пишем Claude и следователно се логвате там с имейлче или Google и така нататък. След това отиваме на Customize и виждаме тук има Skills. Така, виждате колко добри skills си имам аз изградени и как да си направим реално нашия скил. Да кажем, че в момента говорим за YouTube видео, искам да направя скрипт за YouTube видео, където първо да ми дава идеи за thumbnail, заглавие и така нататък и след това да ми дава скрипт. Какво правя? Стартираме от Scratch. Create a skill with Claude. И виждаме, трябва просто да му обясним. И дори мога да пиша на български. Сега ще напиша първо всичко, за да не губим време. Искам да направя още една причина защо Claude ми е любимо, защото винаги не се съгласява с мен както ChatGPT или другите, ами по-скоро ми дава като баща и дава фидбек или обратна връзка, която е ценна, може би не е това, което ни харесва, но е това, от което имаме нужда. Ето го промпта, който имаме. Реално искам да направя скил за направата на YouTube видео. Аз ще обяснявам какво искам да говоря в YouTube видеото. Искам да ми изкарва 5 до 10 идеи за заглавия, след ресърч в нишата и подобни YouTube видеа, как са структурирани и така нататък. След като сме изяснили това, да продължим с YouTube Hook структурата, която съм прикачил. Това е една структура за YouTube видеа, която е доказана отвъд океана. Най-често ще говоря на български, така че нека всичко да е пригодено за български език и да звучи натурално. И след това да продължим с цялостен сценарий за видеото с примери, какво да показвам и да правя според най-добрите практики за educational YouTube видео. Виждаме, това не е най-добрият промпт и ако така му дам просто промпт на ChatGPT, на Claude или на който е бил AI, ще имам някакви средни резултати. Затова сега ще видим какъв скил ще направи Claude. Виждаме самия AI колко време мисли и така нататък, което ни дава отзвук, че реално се случва нещо, понеже виждам, че ChatGPT дава доста бързо отговорите, но често не е това, което искаме. И сега ще ни направи този скил или умение и после ще покажа как да го използваме, ако сте фенове на ChatGPT или на някой друг модел, как да го използваме в различните AI модели. И буквално това нещо може да го копирате същата структура и да го направите за абсолютно всяко нещо. Виждаме всъщност колко въпроса ни пита Claude, какъв тип ще е YouTube канала, колко дълъг сценарий по подразбиране пред очите, 8 до 10 минути, трябва ли да прави Web Research? Да, винаги да търси. И ето ни го реално скила, който ни даде и без тези въпроси, но сега ще го
апдейтне, ще му направи актуализации на база на това, което тук ще въведох. И виждаме колко по-дълъг промпт е и реално колко по-добре ще се случват нещата и може да видим, копираме го към нашите skills, като сега го апдейтна просто и за това. Така, и ето, нали, показвам, копираме го за ChatGPT как да го направим. Да кажем, трябва да си направим просто нов проект и мисля, че това е, не съм сигурен, но мисля, че това е достъпно само за платената версия. Мисля, че всъщност не е достъпно само за платената версия. YouTube видео и цъкаме Create Project. Следователно, сега трябва да му дадем всичката тази информация. Отиваме на Sources и цъкаме Add, Text Input и му даваме това, което тук що копирах от Claude. И реално му даваме skill, YouTube видео, каквото искаме, нали, може да пишем тук и вече си го имаме и в ChatGPT, ако искате да си го имате и там. И ето, примерно, сега дава ни това и примерно искам да кажа, искам да направя YouTube видео на тема, дори тук може да говоря. Claude, единственото нещо, което не ми харесва всъщност е, че не може да се говори така добре на български, докато в ChatGPT може. Искам да направя YouTube видео на тема кой е най-добрият AI модел през 2026. Направи ресърч, разбира се, спрямо скила, умението, което съм ввел, YouTube видеа, които са в тази ниша и нека да направим първо идеята за сценария, идеята за thumbnail и заглавието и така нататък. Винаги, дори когато имаме този скил прикачен, му казвам какво искам да направим, малко по-дълъг промпт, за да може да се сети, че трябва да погледне какво точно да направи. И ето, дава ми, разбира се, 10 идеи за заглавие, кой е най-добрия AI през 2026, истината след 7 дни тестове и така нататък. Виждаме доста добри всъщност заглавия дава ChatGPT. ChatGPT за Research е доста добре, понеже има доста голяма база от информация, но ще видим, може би като стигнем до самия хук, кой е просто хайп. Това звучи изключително зле. Последните дни тествах най-известните AI модели и още няколко с реални задачи, кодинг, контент и така нататък. Виждаме, звучи малко така роботски и не вдъхва доверие, така че и веднага ни дава, без да ни пита някакви въпроси, веднага ни дава всичко. Виждаме колко е повърхностно, затова не го харесвам. Следователно ChatGPT. И тук виждаме, че ни апдейтна този скил на база на това, което казахме, затова сега трябва да го копираме и да го репейснем. И сега ще видим, следващата е тест, дай ми реална тема. Добре? И следователно тук просто лошото е, че му пишем, че трябва да му пиша вместо да говоря, но ето едно приложение, което препоръчвам да използвате, Whisperflow, между другото, което е за така, цъкам едно бутонче и мога да говоря на английски и български, даже аз трябва да си го изтегля съвсем скоро, но искам да направя YouTube видео на тема кой е най-добрия AI за използване през 2026, да засегнем различни таскове, да засегнем различни задачи и кой е най-добър за всяко задача и кой е най-добър за всяко. Показвам сега, през това време, обичам да мултитаскам така с AI-овете в Perplexity, което е така един доста добър модел. Още един бонус съвет, с Revolut Metal Plana може да вземете Perplexity Pro безплатно за 2 години. Така че самото това мисля, че е $20, така че си е доста добре. Разбира се, това, което ми харесва всъщност за Perplexity е, че има всички модели. Виждаме колко различни модели, освен примерно CloudOpus това и на Nvidia някакъв модел. Така че отиваме на компютър, пак отиваме на Skills и ето това нещо можем да си го изтеглим този скил, да си го имаме и отивам тук, Create Skill, Upload Skill и следователно си drag and dropвам MND skill, окей, просто трябва да го отворя, може би. Окей, значи не може, но това, което ще направя е да си копирам това нещо и следователно да отида тук и да си направя един скил с Perplexity по същия начин и ето какво ще му пейсна просто същото нещо, но виждаме, че ни трябват всъщност кредити. Затова двете неща, които бих препоръчал са ChatGPT и Claude.
както и в Gemini, мисля, че ще можем по същия начин, когато го пейсна. Аз вече съм го направил, значи отиваме тук на инструкции Gem и YouTube видео му дам като описание и така нататък. Няма основен инструмент. Да, точно така. И реално можем да го запазим. И реално това ще ни е като един така, да, виждаме. И реално това, което ще направя е да си копирам това съобщение от ChatGPT, да го пейсна и да видим каква е разликата между различните модели. Виждаме сега тук Claude какво прави. Фаза Research. Топ YouTube видеа за канали, така. Кой AI да използваш за какво през 2026? Пълното ръководство. Окей, тествах 6 инструмента за 30 дни, ето кой спечели и за каква задача. Окей. И следователно виждаме thumbnail концепциите. Нека да сравним реално с ChatGPT. Фон черен, така главен елемент, кой печели. Окей, кой е номер 1, AI tier list, харчиш за грешния AI, фон, главен елемент, текст, цветова схема, общо взето е почти еднакво. Нека да видим за hook структурата. Виждаме тук колко по-така структурирано е, лице в камера, директен контакт на екран за теб или като оверлей, логата на ChatGPT, Claude, Gemini, Grok. Значи ти ще чудиш кой AI да използваш за какво и дали изобщо да плащаш за правилния. И дали изобщо плащаш за правилния. Точно това видео е за теб. Аз лично работя с AI инструменти всеки ден в бизнеса си, за съдържание. Окей, това доста повече така ми харесва като структура. Защо? Защото да, просто като структура не звучи толкова, звучи по-натурално и накрая ще ти покажа кое е единственото комбо от два AI инструмента, с което можеш да замениш половината от работния си ден и го казвам с конкретни примери, не думи. Добре, тук пак ни дава целият сценарий, което не е зле, но за кодиране малко е повърхностно и вече вижте, никога, и тези умения никога няма да са толкова добри, затова просто продължаваме да го промптваме. Като просто искам тук да видя в нов чат, като съм, този същия, ето това същото, как ще ми го направи. Така, отиваме на New Chat, искам да направя YouTube видео, да видим дали първо ще се сети, че окей, веднага се сеща, това е хубаво. Тоест, тук може да започнете нов чат, без да сте в някакъв различен проект, както в ChatGPT и така нататък, и да имате този скил, умение, което да използва следователно Claude, и ако сте в различни проекти, имате различни клиенти да го използвате. И нека да видим Gemini всъщност какво ни е пуснало. Окей, основни играчи, битката е между кой край на ChatGPT най-добрият модел за AI 2026. Това много ми харесва всъщност. Сблъсък на титаните, лицата ти в центъра, шокирано отляво, логата, окей, той победи, супер. Ако следващия мисля, че ChatGPT е единствен смислен AI модел, значи вероятно губих часове, време всеки ден. През 2026 карта се пренареди напълно и днес ще покажа кой модел. През следните 6 месеца така, отново до новия, за да видим кой. През следните 6 месеца тествахме в агенцията ни всяка бета версия. Малко ще покажа един скрит модел, за който никой не говори в България. Окей, здравейте. Реално и Gemini е доста добре, но виждаме пак малко е кратичко, като че ли, но реално всички модели се справят. Просто въпросът е на кое ви е най-удобно на вас и кое място ви е най-удобно на вас. Кое място искате всичко да ви е на едно място, както с Claude успявам да го правя, или пък не. Ето видим със същия скрипт. Пазарът се е разделил, първо ни показва Research. Пазарът се е разделил по специализация, т.е. кое заглавие предпочиташ. И вижте, веднага ме пита, кое заглавие предпочитам, кой модел да използваш в 2026-та, не хачи при AI преди да гледаш това видео. Реално това второто ми харесва. Битката на логата, да. И продължаваме ли веднага с хук и сценарий. Тоест виждаме тук първо ни е дал концепциите и пита ни кое. Реално това е най-доброто, защото ние преди да направим хука и пълен сценарий, ни трябва кое заглавие сме избрали, кой thumbnail и така нататък. Така че виждате сами, че Claude за мен е победителя в тази битка. Искам първо да обсъдим нещо, мога да го кажа, окей, или да го скипне естествено, но ние продължаваме с фаза 2 и 3, като виждаме, нека да разгледам всъщност всичките идеи за заглавие, които той ми е дал. Не харчи преди да гледаш това, маркирало ми е с звездичка реално тези, които му харесват, окей. Така и thumbnail за концепцията, не ChatGPT с голям зачеркнат, класация 2026, безплатно срещу $20 на месец преди да гадаеш, да, доста концепции. И ето виждаме сега, нека да видим
Ако чуеш кой AI модел да използваш в 2026, ChatGPT, Claude, Gemini или може би DeepSeek и не искаш да харчиш пари на сляпо, това видео е точно за теб. Аз лично платих абонамент за всичките и прекарах последните седмици да ги тествам на реални задачи. Писане, кодиране, изследване, бизнес анализи, не теория, реален тест. Понякога, наистина, казвам си го честно, Claude понякога дава някакви такива неща, това не теория, реален тест, това на никой не му трябва да го казвам. Така и накрая ще покажа нещо, което повечето статии крият. Нов хук до 30 секунда. Взе структурата от онази снимка, само от една снимка, Claude взе структурата по най-добрия начин, така че доста добре. Преди година отговорът на въпрос кой е най-добрият AI беше лесен. ChatGPT. Точка. Но 2026 е друго. Само през февруари тази година имаше 7 големи пускания на нови AI модели, 7 за един месец, пазарът избухна. Така. Тук е малко сторителинг и реално започваме с основното съдържание, което е запознаване с главните играчи. После тест, писане и структура. Виждаме колко още ни го пише реално самия сценарий и виждаме дава ни примерно тест 2 кодиране, от коя до коя минута ще го казвам и така нататък. Мисля, че е ясно кой е победителя за мен. Няма нужда да правя такова видео или пък може да видите в канала на база на тази структура. И това е според мен структура, която да следвате. Правите скилс в Claude, после ако искате да ги използвате на други места, ако ви трябва, и това е. Един модел.